Наше родно любимо училище, ти събираш мечтите в едно. Ти отваряш вратите за знания с вълшебство на златно перо. Наше родно Училище любимо, от тебе по-красиво няма. Под свода ни озорно син, в гърдите ни запали пламък и той гори, гори неугасим. Училище наше любимо, ти пари сърцата мечти, в щастливите детски години, сдружини с науката ти. На воля в теб се живее, види се в тебе родна реч, тя също ръчай ти селе, звъни отлита надалеч. В класа приведени начина, мечтаем, учим и четем. В теб училище любимо, щастливи в мир и труда растем. Моето училище, всяка сутрин то ме чака, за да вляза в клас. И тогава аз попадам в чуден, весел клас. Сред приятели чудесни уча час след час. Пиша, смятам и рисувам. Езици уча аз. Най-хубавия път на този свят е онзи път, по който крачиш ти. През твое село или в твоя врат, за да отвориш школските врати. училище, радостта ти събира сега.